Тръгваме по пътя към Калотина. Ева Костова ще включим оттам, защото разбирам, че през последните часове пътя там е бил наводнен, отводняван в продължение явно на доста време с специални помпи. Проходим ли е този участък, Еве, и въобще за какво става дума към теб сега? Виждам, че има трафик и като че ли всичко изглежда спокойно, какво се е случило обаче? Добро утро отново. Намираме се на пътя за Калотина, който е затворен. Виждате, едната лента е затворена от екипи на гражданска защита и движението се извършва само в едната лента в посока София, защото пътят е залят от вода, придошла от полето, което се намира покрай пътя. Не е могло да поеме цялото количество вода, което се е изсипало тук. Тръгнала е по пътя надолу към посока София. Сега колегата ще ви покаже. Така че имайте предвид, ако минавате от тук, че движението се извършва изключително бавно в този район. За сега няма информация от необходимост целият път да бъде затворен, т.е. и двете ленти в посока София. Но екипите на гражданска защита са в готовност да го направят, ако това бъде необходимо. Колкото се отнася до движението в посока Калотина, там за сега проблем няма. Водата все още не е стигнала до това платно, но все пак имайте на ум, ако ви се наложи да минете от тук. Да, Ева Костова, движението е в една лента, казва тя, така че особено внимание там, даже ако можете да отложите пътуване, може би е най-добре да го направите в тези условия, защото видяхме наистина едното платно е във вода, цялото пространство извън пътя изглежда като езеро и така.